Искате ли да предлагате нещо ново, ефикасно, с видими резултати още след първата процедура на вашите клиенти? Здравейте! Аз съм Елена, собственик на Ели Бюти Студио в град Панагюрище. Работя с различни терапии за лице на марката Dermacot, но в последно време най-любимата ми серия стана Dina-Lift. Още след първата процедура аз виждам как кожата на моите клиенти става по-сияйна, по-стегната и те са видимо впечатлени от резултатите. Нещото, което най-много ми харесва е това, че е бутикова козметика, която може да работи както самостоятелно, така и в комбинацията с различни апаратни техники и резултатите са видими веднага след процедурата. Искам да ви споделя, че сега имате възможност за безплатно онлайн обучение за серията Dina-Lift, лифтинг, която включва маска, флуид, филър и ампула. Ако и вие искате да предложите нещо ново и ефикасно на вашите клиенти, можете да се регистрирате за безплатно онлайн обучение в линка под видеото.